Астродиагностика, ръководство за лекуване е книга посветена на изучаването на езотеричната мъдрост и духовното развитие. Изданието представлява трактат по медицинска астрология и диагностика по хороскопа и ръката. На страниците му ще откриете обяснение за анатомичните и физиологичните качества на зодиакалните знаци и планетите, както и техните влияния върху здравето и болестите на човека. Представени са конкретни случаи на пациенти, които са били лекувани от розен кройцерското братство, анализ на техните хороскопи и съвети за превенция и лекуване на различни заболявания. Книгата е интересна и полезна за всички, които се интересуват от астрология и нейното приложение в медицината. Авторите показват, че астрологията и хиромантията не са само предсказателни науки, а и диагностични и терапевтични. Книгата Астродиагностика, Ръководство за лекуване предлага альтернативен и холистичен поглед към здравето и болестта. Изпълнена е с практически съвети за подобряване на здравето и живота чрез астрологията и други окултни методи.